Здравейте, вие гледате Code Fashion TV с мен Златина Иванова. Намираме се в Tobacco Garden, където предстои представенето на новата книга на Юлиана Дончева «Пътят». Гледайте! Аз съм Юлиана Дончева, а вие гледате Code Fashion. Юлиана, здравей! Благодарим, че за поканата на представенето на твоята нова книга «Пътят». Кажи ми, как се реши да напишеш тази книга? Как се реши на тази крачка? Идеята по принцип беше от доста време, но аз като човек, който е работещ, никога не намирах време да се отдам само единствено на книгата. Локдауна свърши това прекрасно, защото когато човек е вкъщи сам, когато няма възможност да контактува, той може да вместо физическото пътуване, което всеки един от нас обича, може да си създаде едно такова духовно пътуване. Каквото аз, на което аз поех. Пътуване из Стара планина, Северен Пакистан е част от действието в планините Каракорум. В един момент се срещат двата сюжета. Ще разберат как, но идеята е наистина, тъй като става въпрос за невероятната красота на България, за силните хора, които имаме като характери, като хора, които се справят с всякакви предизвикателства. Много ми се иска да видя един филм на тази тема и се надявам да намеря добър екип, с който да реализираме това. Наистина, определено си описала много красиви места, но ми се иска да поговорим за духовната част от книгата, както ти каза. Какво намираш ти в самият път, като трудности, като предизвикателства, които самата ти си изминала? Смятам, че човек открива истинския си характер, когато е поставен в една извънредна среда, когато се сблъсква с поредица от различни изпитания. Такъв вариант е точно изминаването на пътя връх Ком до нос Емине, защото маршрутът е около 700 км, минава се за 20 дни пеша и какво по-голямо физическо предизвикателство, което може да обърне душата ти и да извади всичко, което тя е таила в себе си. И всеки един от героите се променя в това пътуване и стига се в края на нос Емине, стига съвсем различен човек, така че смятам, че всеки трябва да измине този свой път, за да осъзнае на всъщност каква е неговата мисия в живота. Благодаря ти още веднъж за поканата и ти желаем след книгата това да се превърне във филм или защо не в сериал. Благодаря и много. Чакаме още книги. Благодаря всичко. Благодаря много, тъй като сме започнали с благодарностите. Аз ще започна и ще завърша с благодарности, защото наистина първо искам да благодаря на всички вас. Виждам най-близките си хора, които винаги са ме подкрепили, дори и в най-лудите идеи, каквато смятах, че е тази. Да благодаря, разбира се, на издателство Егмонт, които чувствам като мое духовно семейство, защото те разбират всяка моя мисъл и знаят какво точно искам да отправя като послание към хората, които четат моите книги. Разбира се, аз не смятам, че съм човек, който дори не се представям като писател и не смятам, трябва още много неща да напиша, за да така да имам това самочувствие. Надявам се да имам тази възможност и вдъхновение, но смятам, че съм човек, който търси канали, за да се свърже с хората и да им покаже по някакъв начин какво мисли. След като различни други форми ми затварят своите канали, телевизии и така нататък, аз съм намерила една наистина прекрасна форма да стигна до хората, които обичам и които смятам, че ще разберат това, което мен ме вълнува. Какво ме вълнува? В последно време, като че ли мислех, съжалявам, че ще намеся отново пандемията, но тя по някакъв начин присъства в
историята на тази книга, не като съдържание, като мотив тя да излезе днес вече тук сред хората, е, че очаквах ние хората след едно такова изпитание да се обичаме повече, да се вярваме, да се подкрепяме. За съжаление, така лично мое мнение, че не се случва точно това в обществото. И исках чрез тази книга да покажа, че българите не са само престъпници, убийци, това, което постоянно се показва на екран, че има невероятни, вдъхновяващи личности, които прославят страната навсякъде. Има такива хора, които са част от моите герои в пътят. Те по един или друг начин ме вдъхновиха. Аз ще ви кажа, че тази книга започна съвсем спонтанно. В момента, в който чух, че отново сме в локдаун, аз реших, че може физически да са ни сложили така на пауза, всеки да се седи в дома и никъде да не може да ходи. Аз реших, че душата може да пътешества свободно там, където пожелае. И аз пуснах така моя дух да преброди Стара планина, върховете, защото в основата е сюжета на пътя от връх Ком до нос Емине в Черно море, на Черно море. Това са кадри, които ни предостави и благодаря много на Мартин Стефанов, който сам е изминал този път и е снимал с дрон така, цялото това изпитание и пътешествие. Героите, които са в книгата, също изминават този път. Наистина е много вълнуващ, защото те се сблъскват с абсолютно всичко. Като започнем и природни катаклизми, изпитания и така нататък. Няма да ви разказвам какво се случва. Но исках наистина да преоткрием красотата на България, която, виждате, няма какво да се убеждаваме, че е невероятно красива. И разбира се, започна от една идея с моята приятелка Деси Моралес, която търсехме сценаристи да напишат такъв сценарий за пътя Ком Емине. Не намерихме и когато дойде локдаун, като няма сценаристи, ще видя указания как се пише сценарий. Не стана сценарий, стана книга. Надявам се наистина да ви хареса. Нали, това е нашият път на душата. Пътуване към себе си. Пътуване към онова, което не си подозирал, че носиш в себе си. Всъщност си права, съгласи се скалата. Това може да е нашия път към вярата. Към вярата ни. Едва след като го минем, можем да сме сигурни, че имаме силата сами да преодолеем съмненията, заради които сме тръгнали. Защото всеки от нас има своите колебания. Благодаря ви. Юлена, добър час! Ще бъда съвсем кратък. Това, което Юлиана направи с предните две книги, бе пътеводител на здравословния начин на живот. Сега обаче я виждаме като един прекрасен разказвач. Така че много бурни аплодисменти за Юлиана, защото това е книга за пътят на нашия живот. И макар да не е писана за всеки един от нас, всеки един от нас може да се види като герой в тази книга. Защото вътре има и любов, и предателство, и приятелство, и смърт. Има всичко. И най-важното, една история, която ми разказа Юлиана и от която настръхнах. Когато Юлиана пише тази книга, кръщава един от своите герои, Иван Начев. Тя разказва тази история в книгата и след това установява, че има такъв човек, само че с обърнато име, Начо Иванов, който преповтаря историята, която тя е разказвала, без дори да знае и да подозира, когато е писала. Така че всеки един от нас може да се види в тази книга. И има нещо много важно за пътя. Много от нас, когато пътуват, виждат дупките на пътя, но не виждат красотите около него. Много по-щастливи са тези, които не виждат дупките, но виждат красотите. Много по-смели са тези, които вървят по пътя с тръни, а не по път с умрели рози. И всеки един от нас, абсолютно всеки, търси съвършения партньор, съвършения ремонт. Но запомнете, пътя към съвършенството винаги е в ремонт.
Аз съм Антон Стефанов, а вие гледате Кот Фешън ТВ. Тони, здравей, чухме много вдъхновяващи думи от теб, току-що на представянето на книгата на Юлиана Дончева. Кажи ми, какви са твоите пожелания към нея? Юлиана първо е един истински приятел. Ние сме приятели повече от 30 години сигурно вече. И аз си пожелавам да сбъдне всички свои мечти. А сега разбрах, че мечтата е книгата да има филмов вариант. Така че от сърце и пожелавам тази книга Пътят да намери своя път и към зрителите на малкия или на големия екран. От сърце и го желая. Благодаря ти. И аз благодаря. Ива, здравей! Днес сме се събрали на представянето на новата книга на Юлиана Дончева. Тя е твоя много близка приятелка. Държиш книгата в ръцете си. Кажи ми, какви са твоите пожелания към нея? Аз ужасно съжалявам, че не съм сред тези, които са прочели книгата, защото за мен всеки, който дръзва да тръгне по този път, заслужава огромно уважение, огромни аплодисменти и голяма доза насърчение. И затова дойдох да уважа Юлката и да й пожелая пътя и да бъде все по-лек и все по-прекрасен и на този път да среща наистина фантастични хора и подкрепа. Разбрах, че това е роман и че Юли ще прави книга и ще издава книга и ще прави представяне, когато буквално преди няколко дни получих поканата и си казах, аха, окей, добре, отново здравословен начин на живот, готвене. После се гледах, казвам, защо пътя и видях, че е роман и бях супер щастлива заради смелостта, която наистина извира от тази фантастична жена и моя близка приятелка. Пожелавам и кураж, пожелавам и още много написани слова, които да оставят следа в сърцата на нейните читатели. Благодаря ти, Ива. Наслади се на коктейла по случай представянето. Благодаря много. Здравейте, Юлиана, ви поздрави и се извини публично на микрофона, така че през цялото това време сте били до нея, сте я подкрепили, защото наистина да напише една книга не е лека задача. А какво бихте пожелали вие? Аз сигурно съм по-щастлив от нея, че най-накрая тази книга приключи, писането на тази книга приключи, защото, както тя каза, основният текст, който тя написа, беше по време на втория локдаун и ние с малки трябваше да бъдем постоянно заедно, за да има възможност тя да бъде сама, да пише. Радвам се, че толкова хубав продукт се получи накрая. Така, художествените критици и всички, които са чели книгата, така, се изказват доста ласкаво за нея. Радвам се, че Юлиана е щастлива, защото наистина тя вложи много труд в писането на тази книга и нейната следваща стъпка и мечта, мога да кажа дори, е тази книга да се превърне в сценарий на сериал. Не знам дали не издадох някоя тайна, но ще бъда много щастлив, ако тя види своя продукт на екран. И съм сигурен, че ще се случи, защото наистина книгата е много стойностна. Да, определено това, което чухме от четенето, смятам и аз, че би стояла наистина много добре като екранизация. Благодарим ви за това интервю и за пожеланията и чакаме още книги. Благодаря и аз на вас, на вашата телевизия, че отразихте представянето на книгата и на всички гости, които са тук. Препоръчвам на вашите зрители наистина да си вземат тази книга и да я прочитат, защото наистина има какво да се научи от нея. Защото не всеки може да отиде в планината, да мине този нелек маршрут
по билото на Стара планина, но може да преживее подобни емоции, четейки книгата. Благодаря ви много още веднъж. Благодаря аз. Зори, здравей! Намираме се на представенето на новата книга на Юлиана Дончева. Ще ми кажеш ли твоите пожелания към нея? Здравейте! Аз съм много възхитена от това, което чух до момента и Юлито, което представи. Пожелавам много успех на книгата. Възхитен съм от това, че е написала роман. Наистина и пожелавам да бъде много здрава и да напише още много книги.